Здравейте хора и добре дошли в един нов епизод в моят нов канал. Както знаете, моят канал стария беше Алекс Маринов, който този пак ще се казва така, но реших да почна наново поради някои проблеми. Но ако искате още епизоди на как ви показвам се правят всякакви ферми, може да оставите по един лайк, да се абонирате за канала и да пишете някакъв коментар под видеото за каква поредица искате. А сега, без да ви бавя, направо започвам с фермата за стринг и съответно за емералди. Първото, което ще ви трябват ето тези материали за нашата ферма. По ето този начин и ето така. Сега направо ще се направя и на Survival, за да ви покажа как точно се прави. Първо и най-важно е, че трябва, когато правите фермата, тя да ви гледа на юг или саут. Това е много важно, за да работи фермата. И сега изкопаваме едни 3 на 4 блока, които и правим едни 3 на 4. След като слагаме по ето този начин честовете, слагаме по ето този начин хопарите, които да сочат към честовете. След това вземаме тези смут стонове и правим по ето този начин, като им добавяме още едно ниво. Ето така. Изглежда перфектно. Сега слагаме по ето този начин и правим така и го сваляме. След това какво правим? Слагаме по ето този начин просто някакви грас блокове. Няма значение какъв блок е, няма да ви трябва за фермата. Това е само да сложим по ето този начин. Сега чупим тези блокове и след това правим ето така. Трябва да изглежда. Слагаме туй и слагаме левара. По ето този начин и трябва трапдоровете да се активират по ето този начин. Сега оставяме ги по този начин и вземаме си двете кофи с вода. Правим по ето този начин. Искаме това и трябва да стане по ето този начин. След това слагаме тези хукове, слагаме стринга и сега идва нещо много важно. Трябва да сочите към East. Като сте на East, трябва да сте ето този начин. Цъкате с ляв бутон на вашата мишка първа стринг и сега, ако сте направили правилно фермата, би трябвало, като цъкнете тази ръчка, да почне стрингът да бачка. По ето този начин. Аз ви препоръчвам, за да няма такива проблеми, само ще остана на креатив, да сложите още един пласт с трапдорове, за да не може да излиза стрингът от отгоре. И както виждате, фермата си работи перфектно. Без никакви проблеми. Сега ще видите, ето в честовете почнаха да се пълнят. Вече има постакове. И това е много лесна ферма и то дори много важно. Така. Като цяло, това е фермата. Нищо повече, нищо по-малко. И сега ще ви покажа и как реално работи за емералди. Така. Сега вземаме си един вилиджър, който препоръчвам ви да направите тази ферма близо до някой селище, защото ще ви трябва вилиджър. След това правите принципно една 3 блокова дупка. Слагате този варел, който трябваше
да имате. И сега принципно вилиджера се докарва с лодка ли, с какво ще го докарате, не го знам. Но след като го докарате, аз ще го пусна направо, ето така, той би трябвало там да си направи професията. Слагате му отгоре един трапдор, който в момента не мога, но няма да слагате трапдор. И сега може с 20 стринг, сега вземаме абсолютно всичкия стринг от фермата, който е много. Чакайте го. Малко щупих без да сках честа, но се тая. Правим, изключваме фермата, взимаме абсолютният целият стринг и сега с този братовчет малко трейдваме и гледате колко бързо просто става. Сега изчакваме за малко и това да получавате Infinity емералди. Ако имате няколко такива вилиджера, трейдвате само с тях, правите така и просто сега са такова. И те го изчаквате реално. Той вече няма фета, но реално имате Unlimited емералди. Ако ви е харесал този епизод, не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за канала и да ме последвате навсякъде. Сега от мене, чао и до нови срещи!